любопитно. Слънчевата система. Добре дошли в чудната слънчева система. Хайде да се разходим в космоса, за да научим някои любопитни факти за Слънцето, за планетите и още нещо. Нашата разходка започва със Слънцето, сърцето на слънчевата система. То ни изпраща топлина и светлина и така дава живот на Земята. Слънцето е толкова голямо, че в него могат да се поберат над 1 милион планети като нашата Земя. Това е Меркурий, най-близката до Слънцето планета. Меркурий е най-бързата планета. Обикаля Слънцето само за 88 дни. Но макар че е най-близо до Слънцето, тя не е най-горещата планета. Най-горещата планета е Венера, нищо че е втора поред. Плътните й облаци задържат топлината и така я правят по-гореща и от Меркурий. Венера и нашата планета са с почти еднакъв размер. Земята е единствената планета, на която има живот. Тя предлага идеални условия за живот на растения, животни и хора. Освен това, 70% от нейната повърхност е покрита с вода. Ето и Марс, червената планета. Тук се намира най-високият вулкан в Слънчевата система – Олимп Монс. Учените проучват Марс, за да разберат дали там е възможно да съществува живот. Между Марс и Юпитер се намира астероидният пояс. Тук е пълно с астероиди, отломки, останали от образуването на Слънчевата система. Някои са малки, колкото камъчета, но има такива, които са големи, колкото планина. Юпитер е най-голямата планета в Слънчевата система. Толкова е голяма, че в нея могат да се поберат 1300 планети Земя. На Юпитер има гигантска буря, голямото червено петно. Тя бушува от над 300 години и е по-голяма от Земята. Сатурн е известна с красивите си пръстени от лед и скални частици. Въпреки че е огромна, Сатурн е толкова лека, че не би потънала, ако я потопим във вода. Стига само да намерим достатъчно голяма вана. Уран е ледена планета с синкав цвят. Тя е много интересна, защото се върти на една страна. Според учените, тя е наклонена така, защото преди много време се е сблъскала с друга планета. Нептун е най-ветровитата планета в Слънчевата система. Ветровете й са със скорост от почти 600 метра в секунда, а заради отдалечеността й от Слънцето изглежда мразовита и загадъчна. Отвъд Нептун е поясът на Кайпер, място пълно с ледени обекти и планети-джуджета като Плутон. Поясът на Кайпер е огромен ледовит пръстен около Слънчевата система. Планетите джуджета, Церера, Макемаке, Хаумея, Ерида и Плутон са по-малки от останалите, но все така впечатляващи. Те са разположени в астероидния пояс и в пояса на Кайпер и също обикалят около Слънцето. Нашата Слънчева система е толкова интересна. От огненото Слънце чак до ледените покрайнини в пояса на Кайпер. Има още толкова много интересни неща за нашите съседи в космоса, които чакат да бъдат открити.